Your duplicity is hardly surprising. I should have slaughtered you and your malformed brethren long ago. We've come to end your reign, Illidan. My people, and all of Outland, shall be free. Boldly said, but I remain unconvinced. The time has come. 5, 4, 3, 2, 1. You are not prepared. I can't attack that target. Барабанит. Сюда на дороге. Как здесь на них? Munch fire hour. Come cure, Chewaza. Meletta beats. Судене, ти си първият смит да решим. Мелета, може да идите да пиете според мен. Отстрани да. Не е много далеч, Кюрч. Лазер? Идва лазер. А, не, на друга страна. Пийте, пийте. На първи елемент. Пригответе се сега, внимайте. Внимайте от паразитите. И сладине. Излезте от средата. Бис дирекшн само, ако мога да дадете. Да, съм ти. Секунди на демо стая. Хероизмите. Бог дай сега. Разпръснете се.
демостайна и стъчка. Репопвайте с лема демонските пушинки. Искаш и нървети, Вак. Ще ида в дясно. Бягаме, мелета, бягаме. Бягайте наотзад, мелета. Наотзад, мелета. Адовете, адовете, момчета. Парзит. Не влезе в мене. Не бийте... Сложи трап от себе. Сложи трап от себе. 8 е. Чакаме, чакаме. Карам Батарес. Дигам. Дигам, че съм френч. Зелот стига марда, че мал да ризари. Три ще прибери с пет. Тупнете рой да, тупнете хора да. Келадз. Адовете? Адовете, момчета. За какво влезнах ти, Емилета? Тихо. Да дигам ли похана? Дигай го. Няко трябва ресни фифитата. Фифит е ляго. Похана. Фифита. Фифит ще дигам. Мисдирекшен дайте. Хюман фаза след 9 като статкова Soul Shattery. И мисдирекшен. Ларо се внимавайте, ще дойди към някой от вас. Сега, спокойно, пръснати, внимавайте, убиваме го. Без много викане. Гледайте си трета. Драпове ще гледаме ли синя марка? Не. Машина? Не, в някакъв случай ще има. Бийте бос. Всеки който може да му излее. Задавам ли ми трябваше на бърт? Да. Три след това си ти. Изчакайте бърт. Бърт, обърни го. Барабани. Паразити, ма. И си отде не лягай. Момчета, паразитите, момчета. Траф. Бърт, видя ли къде го сложи? Бърт, вляво от бърт. Там къде течонеца, някой да цъкне на... Ще долу играй. Ма си не лягай. Чехо. Паразити от мене има. Паразити някой трябва да избие. Бой. Паразитите! Айде бе, бачи! Браво, момчета! Паразити! Убийте паразитите! Ай, момчета, още не сме го убили. Има паразити. Ей, бах тия бачи ти, мали. Той да записва, моля ви. Паразити, ей, момчета, паразити има, стига с ти мрякали. Най-големия паразит умря. Ама... Още, момчета, всички. Убити паразити, отивайте да ти багвате машината. Да. Глейв. Глейв. Глейв, два. Два даже. Два да бе, нищо. О, Глейв, бате, let's go. Ей. Очаках копале два да има, честно. Ай, град с пешо. Заебачката. Е, пешо, гъза. Пустал ли си пешо? Пешо, хубав фарм. Спасихме един живот, брат. Ей, пешо, ей, най-якия лут, мое. Най-якия лут пусната. Някакво хиларско. Хиларите. Естествено е.